Имам 2 дъщери, 6 внука и 5 правнука. 1 правнук и 4 правнучки. Соленките? Беше, може би, преди 30 години. Щом има някакво тържество, правим и по-правиме, но соленките са винаги в менюто. И събираме се, разтягаме 1-2 маси, децата могат да седнат отделно, голямите. Даниела, я вземи или... Ела тук, баба, ела. Опа! Ай! Аз ги гледам с дъщерята повече. Тя ги гледа, аз помагам сам. Нема. Ставаш, пазаруваш, готвиш, посрещаш, изпращаш. Такъв е живота. Ама по-добре е да се занимава с деца, отколкото с стари хора. Те говорят само за болести, докато децата те радват.